Преди точно 110 години, на 28 май 1907 година, група старозагорски общественици основават археологическо дружество Августа Траяна. Основната задача на сдружението – опазване на културното наследство в града и региона, както и уреждането на местен музей. Негов приемник днес е регионалният исторически музей. Поводът е много приятен, много вълнуваш, тъй като са малко институциите в Стара Загора, които имат такава дълга история, също така и на територията на България. Аз съм радостен на факта, че ръководя тази институция, която е завоювала авторитет в повече от вековните съществувани. Тя е призвана да съхранява най-ценното, което има една нация, това е културното и наследство. Тук в Стара Загора и региона има най-голяма концентрация на пращушки селищни могили в Европа. Те са над 120. Това го няма никъде другаде по света. На територията на самия град Стара Загора има 5 такива селища, които са обитавани в продължение на 2-3 хиляди години, което показва, че това място не е случайно. Това е едно кръстопътно място. Тук се пришлят пътища от изтока и запада, от севера до юга. Едно много благоприятно като климат место в полите на Сърнина гора. И затова тук се е развивала култура, която започва още в края на 7-то столетие преди Христа. Тя продължава и до наши дни. Тук живота на това място никога не е прекъсвал. От първите хора, които са дошли в земеделското си преди 8000 години до наши дни. Ние имаме най-голямата прайсовска колекция в Европа, имаме невероятни колекции на античен бронз, на стъкло. Тук са живеели през античността много богати хора, които се позволяват да поръчват невероятни мозайки в техните къщи. По случай рождения ден, музеят и община Стара Загора организират честване с богата програма в града. Това е моята мечта. Наистина тази институция да се развива и да става все по-добро място, желано за туристи, за ученици, за подрастващи. Ние отваряме тази институция за различни прояви и мисля, че това е пътя да привлечем повече посетители, да привлечем млади хора, защото тази тенденция на застиналост в музейните зали трябва да бъде разчупена. Радостно е, че се увеличава потока от посетители. Тук имаме много добри отношения с Държавна опера Стара Загора, с Драматичен театър. Тук има постановки на операта, на театъра на открито. Още нещата са в добра посока и се надявам, че така ще продължават и занапред. Това, което си пожелаваме, че община Стара Загора, лично кмета господин Тодоров, подкрепят институцията винаги и логистично, и финансово. Би желал това да продължи и занапред, тъй като общината е много важна институция за развитието на музея. Така че това са моите пожелания в 110 годишнината на музея и се надявам да стане един много добър празник за всички. Това е празник на града, той не е празник само на музея, защото музея принадлежи и на хората в Стара Загора и гостите на града. Програмата за честването включва различни прояви, сред които са фотодокументалната изложба Старозагорският музей 110 години в алеята на парк 5 октомври, веществено-документална изложба и тържествения концерт, който е тази вечер в залата на Драматичния театър. В него участват артисти от Държавна опера Стара Загора и Драматичен театър Гео Милев, както и военен биг бенд Стара Загора, всички приятели на Регионален исторически музей.